пуснем. Хвана ли повече щуки от татко си? Ми за вчера, да. Колко ти, колко хвана? Две. Две, а ти? Пет. Пет, браво, е. Значи малкия е победил. И две си изпуснал, значи шефът те бие 7 на 2. За малко, да. Ай, на мен ми се откачи една. Да. Абе пак 7 на 3 си е по-добър резултат. На какво ги хвана? На въртяща блесна. Да. А за първи път ли хванаш тук? Да. Верно. И какво беше усещането? Готин. Готин. Браво, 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 браво. Колко беше най-голямата? 60 сантиметра. 60 сантиметра. Браво, е, това си е хубава штука. Да, 60. Точно след 2 минути вика, тати штука. И издърпа една 60 см. И викаш и фана и по-голяма. Да, вика и тази ще я мерим. Да. А, вика, тази е по-голяма от твоето, идеали. Хем фана повече, хем... и най-голямата я закачи. Браво, браво, браво. Айде да ной днес хване така и ни засрами всичките. Ще хванеш ли днес една 5 кила да ни удариш земята? Ще браво, браво. Здравейте, твичери. Отиваме да ловиме костури и штуки. Пак отиваме в дълбоките джунгли. Непристъпни места, които почти никой не лови. Това е единствения шанс да се хванат читави риби. Надяваме се да успеем да хванем нещо наистина голямо, да може да успеем да ви покажем и от двата вида, и костури, штука. Аз ще настоявам повече за штука, така че костури от мене не очаквайте. Колегата ще мята и той за костури, така че ще ги редуваме според зависи. Хванахме пролука малко да не вали. След последното идване така ме наваля, че повече съм облекал непромокаемия костюм. Забравяйте да шибнете един лайк още от самото начало, така че да ни тръгне рибола и да ни донесе късмет. Имаме нов дизайн кутии, буквално на 2 седмици, костурска кутия. Какво има в нея ще видите след малко, ето как изглежда. Надявам се да хванеме костур, който ще превърти кутията. А кутиите си ги пазете, защото има и много интересни игри за тях, които ще ви разкажа малко по-късно. Хайде да отиваме да ловим. Тук имаш два варианта. Един наляво и един надясно. Дун-дун, виждаш белези при штуката и при силикона е явно. Ари след това ми спори, че повтори леко. Първата закачка. Това е много хубава закачка. Хубава риба ли е? Да. Закачки, това мога да е штук или гигантски костур. Не е костур. Не е ли костур? Не е костур. Значи... Затова не имаше зъби, брат. Е, бати буцата, братле. Какво е това, бе? Кой е това нещо, бе, брат? Браво, бе, ние. Супер. Кво е това и къде? Батко. Нема такъв костур. Кво е това според те? Буцата на буците, братле. Като штука беше. Брутал шит. А има 4 пъти по-голем. Стига, бе. Да. Направо. Викам се, това не мога да вярвам. С скалда. Скалчето, да. О, това беше битка. Готио. Това беше битка. Да, го меря. Това беше битка. Искаш ли да го мърне? Да. Леле, тонката за кова зверски костюр, хора. Това може би е 35, тежи поне 7-800 грама парче. Мисията е изпълнена. Изпълнена мисля. Малко е нереално за метърчето. Ето го, хора, костюра буквално минава метър. Метъра е 35 см. Виждате, буцата е... може би 36-37 см. Близо 40. Огромен бутус. Ловиме на примамки от костурската кутия. Фишчета и други разни богинки, които ще ви покажем по-късно какво има в кутията. Тонката щупи личния си рекорд за костур. След малко се надяваме да го подобрим още един. Дублираме. Да, това е може би 37-38 см бичмак. Прибираме го в кепа да видим дали ще успеем да хванем по-голям. Айде хора, останете след малко да разберете какво има в костурския Twitch Fishing Box. Продължаваме да ги бухаме. Твичери, сега ще ви покажа какво има в кутията. Ето какво има в една костурска кутия. Първо, трофеен костур, за да сте сигурни, че ще хванете. След това, малко примамки. Оставаме костура и ви показвам примамките. Тук има 23 парчета примамки, още 10 силикона, още 7-8 силикона, дропшот монтаж, ларви, мъддигър, костурски метър, с който да го премерите, в случая този костур, който ви показах, превъртя метър, G-Krik такъм, костури, каракуди, всичко, как се прави G-Krik монтаж, го има нарисувано на видео, мейфлайчета, канибали, с които преди малко хванахме штука и въртележка. Това е, хора, затваряме кутия. Ай!
В момента във Facebook на страницата Twitch Fishing тече много интересна игра. Ако споделите този пост, може да спечелите кутия от 50 лева, а ако споделите две кутии с различен дизайн, може да спечелите кутия по избор от 100 кинта. Разгледайте кутиите на сайта и отивайте във Facebook групата, там има много интересни игри и не забравяйте да си пазите кутиите, когато ги пазарувате, защото винаги има нещо интересно, хора. Добре, тук вече е вода и ще пропадна, по-добре да се връщам. Ето. Това е штуката, хора, на Gravity Grand. Знаех си, че на този водър ще изпляска. Добре се е закачила. Сега леко ще я пипнем в кепа. Уау! Уау! На агресор. Хвърли я тази камера, това е долу. Сложи я долу, за да мога да я кепна на штуката. Колко ще я кепна? Кепна я, че е на един скок. Ей! Ама ще си кепнеш ли? Да. Кепа долу. И снимам и въдица държа. Сложи ми долу, сложи ми долу. Тя се откачи обаче. Така ли? Да. Но в кепа. Браво, момче. Чудо. Това снима ли? Забихме и штука, брат. Знаех си, че ще удари на кранка. Агресор, чето разцепи добре и удари, аз си помислих, че е по-голяма, защото тръгна много рязко в началото. Трето мятане на кранка, преди това имахме само бутване на силикони от штуки. Трето мятане на гравити кранка и бум, и бум, и бум, удар. Чай да видим сега все пак какво сме хванали. Такова кепване не съм правил никога. Това е мултитаскинг кепинг. Абсолютно мултитаскинг кепинг мепинг. Ето и е штуката, около килце, хора. Доста прилично штукле. Супер штука. Ще я мернем. Да, сега ще я мернем, да видим точно колко е голяма. Точно 60. Отивам да проверя едно място. Взел съм лайтовата въдица след като хванах штука. Сега ще проверя дали има костури. Надявам се да успеем и да хванем някой още по-добър от този, който хвана тонката, който наистина си е трофи. Костура е риба, която трябва да я търсите. А след като я намерите, само секунда, че тук се обърках в този лабиринт от папури. А след като я намерите и примерно ако колегата до вас хваща, а вие не хващате, значи проблема е във вас, тогава почвате да сменявате примамки. Ако и това не помогне, пробвате с монтажите. Монтажите, както знаете, обичам да ви ги рисувам, така че дори супер начинаещи, които за първи път виждат въдица, да могат да разберат за какво става въпрос. Тези клипове ще оставят долу линк в описанието или ще ги видите на края на това видео как се правят монтажи за костур. G-Creek, отводна и пава. Все такива смъртоносни монтажчета за костури, които ще са ви от полза. Ето. Клефал, бел костур. Най-накрая. Най-накрая костур. Ей, то как е взел фиша, брат. Долу. Той го е глътнал с карабинката, бе, братле. Верно го е глътнал с карабината, брато. Вижте как е глътнал фиша, направо го е глътнал вътре в... Изял го е. Единичка цялата. Да. Ето сега с кохерчето, вижте колко лесно ще стане, без да нараняваме кой знае колко рибата. Това направо го пускаме, за да оживее със сигурност. Да. Штуките все още ги няма, тоя костур е може би от 3 часа мятане без удар, нали? Да. Чак сега излезе тоя костур. Той тонката си мята специално с такъм за костур, аз пробвам штуците, но за сега без резултат за штуките нямам и удар дори. Освен разкъсването на канибала и тая, която извадихме, да видим дали поне пасажа с костури е дошъл да си направим кефа с костурите. Поне усети как е на утрата с риба. За кратко. Уникална е, да. Просто веднага бланката тук, където държа, ми казва. Пърчев дадей! Пърчев дадей, да. Се втосах микрогеймера на тонката и ще на какво на канибале. Това е идеален за аквариума, ама нямаме турба, в която да го пренесеме до аквариума да прави компания на другия. Прибираме панаира, хора, и да тръгваме, че почва да се стъмва, да не се изгубиме в лабиринтите от папури. Време е да освободим рибите. Три оня моя малкия завзе. Да. Штуката е полудяла, хора. Бягай. Дай сега видим трофейния личен рекорд на
тонката. Туп. Ето. Близо 40 см костур. Моето бебе шорче. Е, това, братче, е перфектния за аквариум. Да. Аре, пичове, ако искате да направим вашия сет или да си вземете Twitch Fishing Box, може да го направите от сайта twitchfishing.com. Благодаря ви за подкрепата и че правите всичко това възможно. Ай, до скоро! Както ви обещах, твичери, сега ще изтеглим мегабокса за 200 кинта, който ще спечели един от вас, който е коментирал от предишното видео за приложението Fish Surfing. Ако още не сте разбрали за Fish Surfing, може да си го изтеглите, там ще има още интересни награди. И в приложението вече сме достатъчно хора там. В топ 9 имаме 3 български снимки. Сега ще ви покажа какво съдържа сета за 200 кинта. Направил съм го така наречения универсален сет, така че да може да се мятат всякакви примамки от 5 до към 20 грама. Сега ще видите за какво става въпрос. Ай, идвайте! Ето какво ще спечели човека. Въдица Рон Томсън 520. Макара Шимано FX, която се балансира перфектно с въдицата. Бресна Nord Stream Morgan. Плетено влакно Nord Stream. Един голям сет с силикони, така че да може да пробва на всякакви видове силикони. Вътре има червеи, нимфи, твистери и глави за тях. Много яко сетче. Фурокарбон, подходящ за плетеното влакно. Въртележка, без която иначе няма как. И комплекта с 4 воблера. Докато го имаше, го слагам в кутиите и в боксовете. И на последно място карабин. Имате завършен сет от до. Сега теглим печелившия. А ако не спечелите, може да отидете във Facebook. Там има една игра в момента в Facebook, в групата Twitch Fishing. Ако не сте отишли там, отидете. В момента върви една игра, в която може да спечелите малък бокс и голям бокс. Вас, които не спечелят, могат да си поръчат кутии от сайта, както и мегабокс, така по този начин ме подкрепяте и цялото това нещо съществува. Сега съм направил нови яки шапки, качил съм ги на сайта, така че вече може да ги виждате. Ето тая са штуката, отзад е ТФБ, има всякакви цветове, ей тук може да видите. Прекъснеме на Аделин яденето, за да удари златния пръст. Аре, избери коментар. Ще смених баничката с паржоги. 100, 200, 300. Колко и нещо се обърка. Стигна на 400, мина и се обърка. Верно ли е? Please try again. Смятай. Златния пръст. Златния пръст да ви на кой ще спечели. После те обвинява, че не са спечели. 100, 200, 300, 500, 600. Стига до 700 и опс. Предишния команд пикър блокира толкова много коментари сте писали. Давай, избира един. А, име кой? Мердин Алиев. Честито! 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 Имаме една голяма изненада за вас, която само членовете на канала я знаят за сега. Нещо наистина голямо и значимо за Twitch Fishing. Айде, пичове, до скоро. Много ви благодаря за подкрепата. Очаквайте още такива giveaway, така че ако не сте се абонирали, знам от аналитикса, че 40% от вас не са. Натиснете го този бутон, няма да ви струва нищо, дори една стотинка, така че го смачкайте и сритайте към банарията. Ай!